Аз съм се разсрал, докато спя ли бе? Не! А? Какво се случва? Пак бъгнах играта! Здравейте, аз съм ShadowHacks и добре дошли в днешният епизод на The Long Drive. Помните, че предият път започнахме наново и за сега се справяме изключително добре. Така че надявам се скоро да не рестартирам играта отново. Вие ако желаете още на нея, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. В момента в Instagram профилът ми тече раздаване за мега яките обувки на Puma в колаборация с Rip & Dip. Така че ако желаете да се запишете и да имате шанса да ги спечелите, посетете Instagram профилът ми и направете каквото трябва. А сега, да започваме! Така, предният път преспахме тук, като се опитах да си взема това легло, обаче не успях да го събера. Аз съм се разсрал, докато спя ли бе? Не! Каква излагация само? Ужас! Ама... Без да исках го изядох. Аз съм много жаден и гладен. Вода мисля, че имам отзад, но яден нямам, така че ще се върна да си похапна. Така, пием. Че ще вземем да умрем. Имам малък проблем. Не си намирам миризливата слава пушка. А някой ми беше казал, че на покривът на тази църква трябва да има турбина. Как мога да стигна до нея обаче е въпросът. Бисквитка! Почти не ме наяде. Още една бисквитка. Еми, явно ще събирам храна от земята. В тези револвери има патрони. Още бисквитки. Ама те много малко наяждат. Оу, тук съм изтървал нещо. А, то е празно. Добре, не виждам как мога да се кача още нагоре, тъй че просто си тръгвам. И отивам да търся храна. Чакайте това да го оставя, че не ми трябва в ръка. Гориво си нямам идея колко имах. Но потегляме. Пази се, заяц. Казахте ми, че ако изгубя пътя, играта реално свършва, така че ще гледам това да не се случва и да внимавам изключително много. Да. И се включвам в движението с дрифт. Топ направо. Мога да си наглася това огледало. Ще се гледам себе си, защото очевидно тук няма стъкло. Това мога всъщност да го махна. Ама не, ние сме от Перник и предпочитаме да се гледаме, отколкото да виждаме пътя. Нали има странични огледала? Чайте да наглася и тях. Боле, немале, аз сега ще се размажа някъде. Па изгубих контрол! Героят ми обаче не показва никакви емоции. А, това е нещо друго. Отваряме прозореца да не настинем. И си караме напред, въпреки че... Не знам какво толкова може да дойде отзад. Але, това е като път в България. Пълен ужас. Как съм се засилил? Камък, ей, сега си брал лайката, пропуснах го. Няма ли да излезем от тази пустиня най-после? А долу е нещо като портал. Мале, как щях да се халосам в този стълб обаче? Чакайте да сме малко на third person да огледаме. Опа! Скуби-ду-би-ду! Не трябва да се случват такива неща. Аз просто исках да огледам. Няма нищо наоколо. Минахме 5 км, хора. Все още не сме открили нищо. А защо ми се струва, че слънцето залязва? Аз преди малко станах. Как блести седник, нямам ли? Там има. Ей, сега се опитам в движение да го демонтирам и да си го монтирам на шофьорското място. То не може! Ей, така ще го държа! Пази ми! Пази ми, сянка, бе!
Нищо не виждам! Добре! Сега ще си проличи, че съм истински шофьор. Всъщност, атач! Аха, ама чак там! Боже господи! Давай, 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 залязвай, че... Какво се случва там в далечината? Лад, какъв е този дим? Пак се завъртях без да искам. Камък е, не е сграда. Обаче, това ме плаши. Често казано, не бих тръгнал да го изследвам, тъй като... Не знам дали съм достатъчно добре запасен с оръжие и патрони. Ще карам през нощта, защото така или иначе не съм открил нищо. Обаче гладът ми удари нулата. Което значи, че най-вероятно ще започна лека по лека да страдам и да умирам. Което не е добре. А! Сграда! Красота! Ще ядем! На корем! И евентуално ще се напием. Спирачка. Инерция. Оп, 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 оп. Прекрасно паркирано от моя страна, дами и господа. Слизаме. А, и то с фенер ми бърка в здравето. Знаете ли, какво лягам си да спя? Не ми дава да спя. Чудно. Този е стая гадната точка по средата. Охо! Тук имаме ново превозно средство. Оля-ля. Само че... Аз от него не мога да вляза. Евентуално да има друг вход. Не. Тук има хладилник. Храна! Аха. Храна, ма друг път. Има някаква мръвка. Охо! Това с една хапка ме наяде толкова много. Определено си го взимам в колата. Мишки? А, прилепи. Опа. Така, това парче месо идва тук. Аз по принцип не знам дали не мога да си взема целият хладилник. И да си го ползвам като шкаф. Оле, че той тежък, бе. Няма да видим сега дали това нещо ще се събере. Това мога да го монтирам тук, за да спестя пространство. Аз май ще го събера, обаче няма да може да се отваря. Или пък... Не, тя ми нещо по-голямо, за да си взема хладилникът с мен. А, убих прилепа без да искам. Мога да си го закача? О! Това е брутално! Изпустах го. Боц! Ха-ха! Добре, ще си имам прилеп ароматизатор. Чудесно! Това нямам представа какво е... А, варел! Ай, той е варел, обаче е много-много смесен. Дизел. Трябва да го избутам това навън, че... То ако мога, обаче ще е чудно. Нещо се разлива тука. Алкохол, добре. Врати, глупости... А се яде? Нямам представа какво беше. О! Саламче! Взимам си го. Така. Дано има чешма да налия малко водица. Аз гориво не знам колко имам, нека проверим. 1,9 литра, добре. Тук имаме някакъв двигател. Аз моя забравих какъв е обаче. Този е 1,8 от Golf и е на газ, като е 88 конски сили. Нека сваля и моят, за да видя какъв беше. Аз хубаво ще го сваля, ама... А, ето така. Моят е 50 конски сили, което значи, че... Разбира се. Ще сложим този. То си личи, че е и по-голям. Добре. Само да видим дали някъде ще намеря още чисто масло да му налея. Разбира се. Отварям и... наливам. Готово. Това си го взимам. Опа.
Тук вече няма да ни се налага да доливаме масло. Сега обаче дали ще влезе? Влезе, разбира се. Това колко вода имаме. Ау! Я да го запалим и да го тестваме. Малко ми влиза в краката, но... Абе, говорех за двигателя! Вики! Палавница такава! Стой кротко! Така. Тест! Добре. Пали. Този направо го зарязвам тук, изтрябвал ми е. Чакайте, че Викито милата нещо се побърка от толкова возене. Да го махна и той, че ми бърка в здравето. Колко съм жаден и гладен. Доста. Аз май съм се разболял нещо, защо ги изкарвам бели? Аре, разкари се, бе. По някое време по-натам пак ще сменим колата, за да не седя с една и съща. А! В това имаме газ. 2 литра газ. Аз се бъгнах! Ох, добре. Успях да се измъкна. Наливам всичко тук. Другото, което е, освен че двигателят ми сега е по-мощен, харчи и по-малко. Е, това е нещо огромно! Майко мила, това ако не е велосмак някакъв, не знам. 5,8 е! 288 коня! What? Само че това нещо харчи 18 на 100. Така че, знаете ли, ще си го взема, но няма да го монтирам сега. Че, трябва да мина през кораб и да заредя бая гориво. Добрата новина, че поне е на газ. Какво друго невероятно нещо ще успеем да открием тук? Дайте с тази вода да налеем в радиатора. Мале, мале, това е златна мина тук. Ама той има още един такъв двигател. What? Това ли беше готиния фенер? Не. Ако му сложа на това чудо една турбина, направо не знам какво ще се случи. О, имаме чисто нови гуми, които обаче май са малко по-големи от нашите. Да, малко са по-големи. Но ще я взема за всеки случай. Тук съм като на битака. Събирам всичко, какво вида. Как това ще е с 20 литра алкохол в него, бе? Какъв е шанса? Еми добре, това беше. Няма нищо друго хубаво. Мога да потеглям. Тази туба ще си я взема за всеки случай. А те защо са паднали? What? Някак си съм успял да ги изблъскам. Айде, let's go! Абе, това ми е другият ценник! What? Много странно. Как се озова отдолу? Така, гледалото. Това някакво, ей така ще го изкривим. Палим и да видим на какво е способен новия двигател. Айде! Почти два пъти по-мощен трябва да бъде от първият, с който бях. Охо, да, напаират, погледнете само колко вдига. 90, аз съм на трета. Добре си, добре си. Мале, сега ще литна обаче. Знаете ли тъс работа? Преди не успях да се смажа, но сега вече определено ще го направя. Вай, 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 това няма контрол. Мила, как лъзга. 130 вдигам. Аз съм нагоре все още май. Или поне така ми се струва. Не мога да преценя. Леле, кактус. Щупих играта. Какво се случи, бе? Момичета, спокойно. Това беше стрес тест. Запали. Това е добрата новина. Изядохме един кактус. Малко бодлива терапия. Все още са ни в краката. Мисля, че мога да ги изям. Така че... Няма ядове. Аз не знам какво ще се случи, ако сложа другия двигател. Погледнете само.
мисля, че ще... ще трябва да му сложа и крила. И ще полетим. Само да намеря малко повече газ и веднага го слагам и го тествам. Чайте да си взема това както ще. Мога да го изпия, да. Виждам нещо пред нас. Дали не спуках гума? Не. Обаче вече са леко износени. От това, което виждам. Абе, няма ми огледалото! Чудно. Сигурно при сблъсъката е изпаднало. Отиваме нататъка. Оле, няма ми и километража! Брутално. Аз тук си изгубих половината неща по колата. Поне прилипчето е при мен. Как гасим? Оу. Ще ми трябва оръжието обаче. Къде е? Той е в мене, бе. Добре, обаче ми е много чудно какво е това в далечината. О, това си го взема и ще си направя бусито хелуинско. Защото този месец е Хелуин. Има ремарке и чисто лов автомобил. Бурес 19 литра масло, това го взимам на 1000%. Охо. Това има и... А. Двигателът му отзад, интересно. Какъв е този двигател? Това е двигател от Шкода, който е 41 конски сили. Което значи, че нас това не ни вълнува. Най-после. В жабката няма нищо. Добре. Още един варел. Празен. Започвам с лутването. Бисквитки, очила, тук имаме вкусно нещо за хапване, имам и хляб, взимам го и него, и шоколад, мивка с 69 литра вода, ще трябва да си вкарам камиончето вътре, тук имам доста лут. Къде е този ненормалният, който говори? What? Чувам го всякаше при мен, но не е. Насам? О! Убиваме този. Ехо. Алкохол, вода. Добре, дайте да се качим нагоре да го застреляме и... Оу, това е крипи. И да лутнем всичко тук, мале как блесна. Къде е този, бе? Айде! Млъквай, надуми главата, тук стресираш ме. Газ! Нямам от гадната пушка да стрелям и да чупя тия. Май ще трябва да си ползвам револверът. Ще изкараме ли нещо готино като лут? Да видим. Чакайте да взема тубата с гъста и да прикараме нашето превозно средство по-близо. И да си взема фенера задължително. Да бъде светлина. Оставяме си храната. Тази газ направо я наливам. И се връщаме. Направо и маркуча ще оставя тук преди да се върна. Ето така. Ще оставя отворено за да свети. Трябва ми една празна туба. Ето тази. Да си я налея с вода преди да потегля и да се чупи от тук, защото няма нищо интересно. Направо ще пия докато се пълни. Токато че ли така даже и по-бързо пия. Взимам си я с мен и потегляме отново на път. Само да си взема и тиквата, ако може. Аз мога да си я сложа на главата. What? Това е най-бруталното нещо ever! Аз си осветявам пътя около мен така! Охо! Тук що превъртяхме играта с това откритие. Аз да не го отворих, бе. What? Как? Айде вътре!
Така разкараме кактусите. Мале, мале, мале. Тоба я са влязли. Много чудно как обаче предният прозорец е здрав. Има още един. Тей. Ама така много свети. Трябва да си я сваля. И евентуално... Ето така, ще я закача. Само че не може ли да гледа ето така? А! Те малко по-плашеш автомобила ми. И ние сега бяхме наляво. 2 seconds later. Ха? Какво се случва? Пак бъгнах играта. Добре. Някак си успях да я оправя. Не знам какво се случи. Но сградата изчезна. Това значи ли, че... Ако сега се върна... Целият лут, който не съм намирал... Ще бъде отвън. Я... Да, намерих си още един маркуч. Добре, взимам си го. Два маркуча имам. А! Тук има някаква нова гума. Тази дали е същият размер като... Моите... Не, малко по-голяма е. Добре, де, все пак ще си я взема. Не губя нищо от това да събирам гуми. То даже едната май изчезнала. Айде да тръгваме, докато не се е изчупило още нещо в тази игра. Ам колата ми се... Какво става, бе? Убих заек някакси. Който се заклещи в колата ми е много яко. Направо ще поудея. Потеглих. Погледнете. Погледнете само. Как да го разкарам сега това нещо от колата ми? Само на мен ли се случват такива глупости? Човек да не си кара спокойно. Мале, издрифтих. Аз трябва да го разкарам, това нещо ми пречи. А! Така. То се е сляло с... Не! Добре, почти... А, изкарах го. Не мога да повярвам. Добре, живи сме. Айде, айде, пали, че... Само глупости ми се случват на мен. Остана, бе. Наистина това ще бъде доста дълъг и мъчителен път. Сега се засилих с бая. Поне двигателят остана в багажникът ми. Търсим следващата сграда, която да ни счупи играта отново. Мале, удари се май. Але... Тя едната мацка направо съм я залепил за желязото. Въй, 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 това ще свърши много зле. Въп, малко дупки, влизаме в България. Аз трябва и да се оглеждам обаче. Ту не е много... Ей, сега се изшибах. Добре, лекичко. А, кула! Оле, изшибах се в камък. Днес съм решил това нещо да бъде потрошено обаче. Толкова тежко набих спирачката, че даже столът ми се изблъска назад. Бинокъл. Добре. О! Револвер, който е празен и гаси алкохол. Интересно. Сега да не се изтреса само. Какво дървено слизане. Май виждам сграда. О да! Виждам сграда! Красота! Еми, да потегляме нататъка. Близо сме. По-кротко, по-кротко! И това си бра лайката. Поне това е близичко.
А! Е, маняк, ти се спална пред мен! Как да те пропусна? Определено играта има нужда от малко апдейти. Айде, Хасаре, успокой се! Спирачка. Дано няма тук някакъв ненормалник, защото... Оооо! Мале, то вътре има много ненормалници обаче. Хора! Този 288 конски сили двигател мисля, че идеално ще си пасне на това превозно средство. Какво мислите? А сега ми трябва оръжие обаче. Аз не мога да го достигна. Влизам да ги гръмна тия пичове. Той един се е бъгнал. А! Не успях да го хедшотна, защото клекна. Ах ти читър такъв. О! Ще мога да возя още повече мацки в това нещо. Хи-хи. Този нещо не е добре. Препарати, други глупости, контейнер с нова гума, фарове. Те тия фарове не са ли точно за това? Ехе, къде скочих аз бе? Не, не са за него. Кръгли са. Още една гума, което е много добре. Определено бих се возил в това нещо. Само погледнете вътре колко много място има. Красота! Но заяц, ну погоди! Какво правиш бе? Ха? Пича се самоуби. Насам какво имаме? Шоколадче... Някакъв целият ръждясал хладилник. В който има хляб само. Патрони, това за какво са? За револве... О, аз съм господ. Добре, нека ги заредим. И тъй то! Тук има още една гума, която е голяма, идеално. Еми хора, оставям изборът във вашите ръце. Ще оставя долу в описанието един линк, на който като отидете ще може да гласувате дали да продължа с този рейс или с моята барака. След като изберете превозното средство, ще преценя дали да монтирам новия двигател, който е 288 конски сили, или да продължа с тая малкият. Тук имаме... Кво е това? А, този е 50 коня, изпотрябвал ми е. Няма да го взимам, пък и тук всичко е ръждясало. Но... Тези неща със сигурност биха влязли в употреба. Те моите някъде изхвъркнаха по пътя. И тъй, надявам се епизодът да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, чупете лайк готово, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!